с същия ентусиазъм, с който започнахме кампанията в подкрепа на пенсионерите. Мисля, че в този екип ще започнем и ще реализираме кампанията за това да се облекчи даряването на храни, за да днес в бедна България да няма гладуващи хора. Каузата е благородна, заслужава си и аз поех своя ангажимент като омбудсман да се включа с цялата си енергия и с всички свои правомощия в тази кауза. Благодаря и на министър Десислава Танева, благодаря на господин Дамян Илиев, които участваха в днешната среща и благодарение на чието присъствие кампанията по даряване и на храни в натура ще стане под зоркото око на агенцията, така че наистина до пенсионерите да стигнат качествени, годни и безопасни храни. И аз да кажа няколко думи. Разбира се, ние съдействахме за тази среща, да изразя подкрепата си към кампанията на омбудсмана на Република България за Велик ден, като разбира се самото Министерство на земеделието и храните с скромните възможности, които има чрез дружествата, които са държавни, визирам горските стопанства, също ще подкрепят кампанията и разбира се ще подкрепим изцяло логистиката относно доставката на храни, които целият хранителен бранш тук изрази готовност да дарява по отношение и на контрола. Надявам се, разбира се, че всички лица в България, които имат тази възможност, биха подкрепили тази национална кампания, защото в крайна сметка това показва и доколко обществото ни е зряло да бъде съпричастно към обществени проблеми, които има, съществуват и с които трябва, разбира се, да се борим в страната. Искам непременно да отбележа и че съпричастността на хранителната индустрия в тази кампания идва на фона и на тежка финансова година, която има индустрията, не тази, тя започна още от миналата, но въпреки това, това говори за една зрялост и за обществена отговорност към средата, обществото и хората, с които живеем. Пожелавам успех и до края на кампанията, разбира се, може да се разчита на възможностите за подкрепа, които ние имаме. Добър ден и от мене. Ние ще се включиме на ниво нашата експертиза и контрол, така че да гарантираме и логистиката, и цялата кампания от гледна точка на сигурност. Благодаря ви. Здравейте, колеги! Много сме доволни, че се случи срещата в днешния ден, защото омбудсманът на България оглави една дарителска кампания с идеята тя да докаже за пореден път, надяваме се окончателно, че има смисъл в каузата да отпадне ДДС на даренията на храни и напитки. Тъй като темата ви е отдавна позната, тази тема е постоянно на дневен ред, но в месец април, който започва работа по бюджет 2017, е добре да ползваме експертизата и на държавните институции с общи усилия да осмислим дарителски акт в България. Сигурни сме в успеха на кампанията. Тук присъства целият спектър на хранително-вкусовата и питейна промишленост. Ще се включим активно. Разбрахме, че партньори ще бъдат Българския червен кръст. И сме убедени, че чрез вас кампанията ще получи публичност. За нас акта на дарение не е свързан само с светлите празници на Възкресението.
Това е акт, който трябва да бъде ежедневие и производителите, търговците, изобщо дарителите, юридическите лица да имат спокойствието да го правят, така, щото да няма злоупотреби, а да стига храната до всеки нуждаещ се българин. Мотото на кампанията за нас, хлебарите и сладкарите, е Велик ден във всеки дом, т.е. козунак на всяка българска трапеза. Благодаря ви. Марияна Кукушева, Национален браншови съюз на хлебарите и сладкарите. Кирил Вътев, Асоциация на месопреработвателите. Много се радвам, че имахме възможност да запознаем омбудсмана на Република България с възможността чрез даряването на храни да не се реализират загуби. Защото в момента, поради това, че всеки оператор с храни дължи ДДС при дарение, даренията или се случват негласно, почти тайно, или стимула не е толкова голям. Простата сметка е, че има система, тя се нарича хранителна банка, функционира в много страни по света. Чрез дарителство се спасяват храните преди да им изтече срока на годност и стигат до хората в нужда по най-бързия начин. У нас обаче са нужни промени от два закона. Едното е да се освободят от ДДС, което и сега на храните си изтекал срок на годност не се събира, защото не се дължи данък добавена стойност при бракуване на храни поради изтекал срок на годност. Проблема е, че преди изтече срока се дължи. И това възпира всички дарители да го правят. Или го правят тайно. Цялата стойност на храните също погива и тя може да бъде спасена по този начин. И могат да бъдат спестени доста пари от бюджета, които отиват в момента за социално слаби. Да не говорим за другата голяма полза, която на пръв поглед може би няма да бъде веднага схваната, че по правило в социално слабите семейства твърде често бащата е алкохолик и стойността, която получават като социално слаби, се превръща в алкохол, децата биват прибити, майката и така нататък. А когато получат храна в натура, това няма как да се случи. И ползата ще бъде далеч по-голяма от тази, която в момента може да бъде изчислена само финансово. Благодаря за вниманието. Симеон Преседашки, Асоциация на млекопреработвателите в България. Ние също от нашата асоциация подкрепяме идеята на омбудсмана на България и заставаме с нашия бранд, застава за тази идея и смятаме, че тя ще бъде успешна, но желаеме тя да не бъде кампанийна, а да бъде ежедневна кампания. Благодаря. Ако имате въпроси, после ще си говориме. Моля. Моля те. Ами, после ще го кажа. Сега това е пресконференция за производителите на храни. Не, не, моля те. Ние приветстваме идеята и инициативата на омбудсмана на Република България. Аз съм представител на Съюза на пивоварите, Ивана Радомирова се казвам. И също така не по-малко приветстваме и ентусиазма, с който министър Танева и доктор Илиев станаха не само съпричастни, но едни от съорганизаторите в буквалния смисъл на думата на това, което предстои да бъде направено. Не само Велик ден, този действително най-светъл християнски празник ни мотивира ние да дадеме всичко възможно и това, което можем действително, за да подкрепим хора, които са социално слаби, за съжаление, наши родители, наши близки, фигуративно казано. Това, което обаче е изключително важно, е да подчертаем още един път,
че действително ние търсим устойчивост в инициативите. Защото за всички нас, благодаря за оценката, която ни направи министър Танева като зрял бизнес, действително за всички нас обществено полезните инициативи или корпоративната социална отговорност не са спорадични актове. Ние искаме да имаме насърчението, да имаме допълнителните стимули, ако щете, всички тези доброволни практики да се превърнат в една дългосрочна устойчива социална програма. И много е хубаво, че всички колеги, като отговорим бизнес, днеска виждаме, че протягат ръка на държавните институции, за да може това да стане реалност. Надявам се, че всичко ще бъде успешно, че ще докажем как с общи усилия можем да вървим напред и да бъдем не само съпричастни, а да направим нещо конкретно за хората, които са в нужда. Благодаря ви за тази възможност. Савина Влахова съм, председател на Съюза на българските мелничари. Ясно е, че без брашно няма да има козунак, така че от името на бранша, на нашия бранш, също изказвам подкрепа за инициативата. Искам също така да отбележа нещо, което считам за изключително важно. Днес ние тук сме свидетели на това, че целият преработвателен сектор е абсолютно единен, както в инициативата на омбудсмана, така и в идеята нещата да не се случват кампанийно, а да бъдат ежедневие. И смятам, че е изключително важно факта, оценявам изключително високо факта на диалога. Благодаря за вниманието. Ако ми позволите, Жана Величкова, се казвам и представлявам безалкохолната индустрия в България. Бих искала да заявя, че ние не само приветстваме, не само подкрепяме, ми ще участваме в социално отговорната кампания на омбудсмана и във всички други мероприятия, които е организирала държавата, както сме го правили до сега, така ще го продължим да го правим. Наистина бихме се радвали да бъдат решени нормативните пречки и проблеми, които секторът е поставил години наред и които очакваме в полза на цялото общество да намерят своя отговор, още повече, че това е и в дневния ред на Европейския съюз. Така че вярваме, заредени сме с достатъчно оптимизъм и имаме толкова много съмишленици, че сме сигурни, че ще постигнем в изключително кратък срок очаквания от всички ни резултат. Благодаря. Ако имате въпроси. Госпожо Манолова, Радио К2 Деница Гатинска, може ли да кажете колко средства до този момент са събрани по кампанията Великден за всеки и освен активността и съпричастността на браншовите организации в сектора, ще откликнат ли хранителните търговски вериги и как ще стигат тези дарения в натура до пенсионерите, които се нуждаят от тях? Благодаря. В края на седмицата ще направим етапна оценка за събраните дарения. Включват се масово обикновени граждани, политици, малко фирми, но се надявам, че в края на седмицата ще имаме пълна информация за това какво е събрано в дарителската кампания и чрез SMS-и. Наистина малко по-сложно е организацията на дарения в натура, но с помощта на доктор Илиев, на Българския червен кръст и на доброволците, които имаме по места, а също така и на местната власт, защото знаете, че Националното сдружение на общините също подкрепи кампанията. Очаквам, че ще се справим с организацията за пакетиране, разпределяне и доставка на хранителните продукти на нуждаещите се пенсионери в страната. Благодаря и на търговските вериги, които се включиха в днешната среща, които декларираха заедно с целия хранителен бранш, че ще участват в кампанията. Това, което очаквам в края на тази седмица, в някои от по-големите магазини с помощта на доброволци ще се развие кампанията Купи и дари, т.е. хора, които пазаруват за себе си, могат да направят
дарение на хранителен продукт и за хора, които не могат да си го позволят. Това ще стане в магазините на големите търговски вериги в страната с помощта на доброволци, там където успеем да наберем достатъчно доброволци за тази цел. Госпожо Манова, Владица Борис от България ОНИР. Вие започнахте вашата кампания в парламента, вече кликнаха ли депутатите, ако имате справка? И всъщност как ще се разпределят храните? На какъв принцип? Както парите по общини или... Да, имам информация за депутатите. Към вчерашна дата индивидуални дарения бяха направили 10 депутати и една парламентарна група по 200 лева за всеки един от своите членове. За което благодаря. Очаквам, че в оставащите 10 дни ще се включат и останалите депутати. Също така през работодателските организации, които подкрепиха кампанията, сме препратили многобройни писма до водещи фирми в България, в различни браншове, да се включат според техните възможности по подходящ начин в кампанията. Изпратили сме също така писма и до всички държавни институции, министерства, агенции, областни управления, управители, кметове на централно и на регионално ниво. Това не е задължителна кампания. Всеки се включва според вътрешното си усещане, според собствените си представи и за доброта, и за съпричастност, и за подкрепа, а и според собствените си възможности. Така че аз не бих искала да разделям депутатите по цветове или кметовете или министрите. Всички сме хора и в тази кампания се надявам всички да се включат именно чрез това си качество. Чрез своята човещина, доброта, да подкрепим хора, които имат нужда от подкрепа. В края на кампанията ще предоставя пълен списък на дарителите на кампанията, така че да е ясно, публично, прозрачно, кои хора са извършили дарения. И с хранителните продукти ще бъде децентрализирана кампанията. Малко е сложна логистиката, но така или иначе имаме обратна информация по областните центрове, къде е горе-долу какви са потребностите. Много благодаря на фирмите от хранителния бранш, че се ангажират да извършат съответни доставки направо по общини. И там с помощта на нашите представители, на Червения кръст, на местните омбудсмани, на кметовете, на местната власт, на пенсионерските клубове, на службите социално подпомагане и разбира се под контрола на агенцията, ръководена от доктор Илиев, ще извършим сложната процедура по доставката на храните до хората, които имат нужда от тях. Всъщност, първоначалната идея на кампанията беше да съберем средства, които се превръщат в ваучери. Ще ви покажа как изглежда ваучера, които се доставят на пенсионерите, които пазаруват храните, които са им необходими от 5000 магазина в страната. За целта има една дарителска сметка. Оператор на ваучерите са Български пощи, които работят с 5000 обекта в цялата страна. Събраните средства, а те се даряват по общини, т.е. всеки може да направи дарение, но във вносната бележка пише за коя община е това дарение. Средствата за всяка община се обръщат в ваучери и се изпращат в съответната община, където с помощта на местната власт, нашия представител, БЧК, местния омбудсман, доброволчески организации се разпределят на пенсионерските клубове или по друг начин, който в съответната община се приеме, нали, за обективен и за подходящ. Паралелно с обявяването на кампанията, още в деня на нейното обявяване се зародиха нови идеи, които и се реализираха по време на пресконференцията за обявяването. Например, за краткия телефонен номер за SMS-кампанията. Предложи Тончо Токмакчиев, Червения кръст веднага каза, че освобождава телефонна линия. Паралелно тръгна SMS-кампанията, краткия номер е 1255. След това, след разговори с хранителните вериги, с хората от хранителния бранш, се зароди другата идея да се дарят и храни в натура, което е отделна
част от кампанията. Отделно с мен се свързаха студентски организации, които казаха, че са готови да развият доброволческа организация в магазините на хранителните вериги, изобщо в по-големите магазини, където на принципа, купи и дари също да се съберат храни. И т.е. всеки се включва според своите възможности. Отделно лекари обявиха безплатни прегледи на пенсионери, частни болници казаха, че ще се включат. Според мен това е хубавото на кампанията, че тя се развива в движение. Идеята е наистина да събудим доброто, да му дадем шанс преди празника. Мисля, че всички сме се задръстили от лоши новини и от криминална хроника. Нека да направим нещо добро. Сега е момента. Може и вие, които отразявате, да се включите на кратък номер 1255. Така или иначе, мисля, че сега е момента всеки да направи по нещо добро. И по предложение на фирмите от хранителния бранш, които имат много повече опит от мен, и на хранителната банка, която има много повече опит от мен, е след това тази кампания да направим за промени в законодателството, в регламента на даряване, така че храните, които в България се изхвърлят, да не се изхвърлят, а да се даряват. Това са близо 700 000 тона годишно, с които ще нахраним всички гладни в България. Мисля, че каузата си заслужава да вложим в нея след това всичките си усилия. И много разчитам и на медиите, че ще помогнете с онагледяването на тези проблеми и с възможните техни решения и с отразяване на всичко, което ще направим заедно в този състав. Красимир Мартинов, БНР, Радио София програма. Само да уточните, всъщност ще настоявате за отпадане на ДДС при дарение само на храни или на всичко останало, което се дарява. Например, книги на библиотеки. Тъй като и те дават съответно, ако е 20 000, 2 000 трябва да плати ДДС, въпреки че издателството си произвежда. Да, точно така. Започването на всяка една кампания изисква подготовка, експертиза, проучване на опит. Сега няма да е сериозно, ако движение обявя 10 кампании за 10 справедливи каузи, а такива има наистина. Тъй като сега се занимавам с каузата да дадем нормален обяд на празника на хора, които имат нужда, и оттам с темата защо има гладни хора в България в 21 век, сега концентрацията на всички нас е в тази посока. Оставям с готовност да се включа във всички други смислени и благородни каузи в България. Но тази в момента е приоритетна. И само още нещо казахте, една парламентарна група се е включила като 200 лева за всеки най член. Да. Тоест е дала. Да. Малка или голяма е, поне да кажа тази група. Малка. Малка е групата. Ами благодаря.